Headed away by Fellaini, back by Ward. A suggestion of offside here, but Punjab! No offside! Goal for Crystal Palace! Shocked at being left out of the starting lineup. He's a super sub at Wembley today. Well, they started to squeeze up Manchester United. That's always the danger. Fellaini wins the first ball. They start to squeeze up. And punching comes round the back, and Alan Partridge is going to make another change by the looks of it. But what a finish. Nothing that De Gea can do about it. He was beaten for pace. Well, you said it earlier on. Ian Wright. Watch, here it comes. There's the header. Good header by Fellaini. They start to squeeze up. Punchin's onside. The player on the far side is keeping them on. And what a good finish. It was Martial who was wandering out. Mata can't get back, and De Gea beaten just by the pace of it. Not a great first touch because it bounces up, but he keeps his composure. He's beaten for pace at the near post. What a moment for Alan Pardew. Страхотна индивидуална акция на Уейн Руни. Достига наказателното поле, като че ли прекалено дълго задържа топката. Успя да центрира. Фелайни. Изстрел! Резултатът е изравнен. Манчестър Юнайтед се връща в двубоя. Хуан Мата, 81 минута. Какъв отговор от страна на хората на Луис Ван Гал. Пробив от страна на капитана, който пое топката близо до самата централна линия. Да, наистина много акцентирахме в последно време върху способността му да поддава. Той обаче опича да се надиграва с съперниците, притежава и друбъл. При изстрела на Хуан Мата с левия крак топката рикошира и в Джо Уорд. Колко лош късмет за защитника на Кристал Палас. Хуан Мата, който за разлика от Уейн Руни е печелил купата, да е само зрител. Манчестър Юнайтед обаче има прилив на сили в играта си. Валенсия. Лингард! 2-1 за Манчестър Юнайтед. Преди секунди Майкъл Карик пропусна да почини Кристал Палас, който има човек повече на терена. Сега обаче Джеси Лингард успя да го направи. Евентуално, може би и решаваш, кой знае. Отново беше такъв. Успя да преодолее Пънчън. Задържа топката от Суаре. След места на Деймиан Дилейни. Миле Йединак не успя да блокира нито пък Макартър, който също беше там, нито един от двамата опорни полузащитници на Кристал Палас не успя да блокира удара на Джеси Лингард. Перфектен изстрел от страна на младия английски полузащитник. От там нататък вече и доза шанс заради наличието на страшно много хора в наказателното поле. Топката не рикошира в нито един от тях. Страхотна радост за Луис Ван Гал.